Точно 15 минути след 11 започваме да празнуваме ефективно и с много отношение Денят на планините, Международният ден на планините, с което казвам добре дошъл в нашия ефир на Иван Панкев, автор на книгата Планините на България. Здравейте! Здравейте в този слънчев ден. Да, нашата планина тук, която виждаме през прозорците на Радио София, Витоша, днес се вижда изключително чисто. Какво са планините за вас? Ами, за мен планините са много неща. На първо място възможност да се заредя физически и психически, да разпусна след напрежението в големия град. Аз ходя по планини вече повече от десетилетия редовно и ако се задържа малко по-дълго далече от тях, ставам един нервен, раздразнителен, пък когато отида там, вече всичко е наред. Първият покорен връх, всъщност, който е бил в Пирин, ви влюбва не само в тази планина, която сякаш така изтъквате като най-специалната за вас, но и в катеренето. На колко години беше този, иначе доста сериозен преход? Ами като цяло, сравнително късно бях в гимназията, значи съм бил някъде на около 15-16 години, но така се получи, че в семейството ми няма хора, които да обичат планината по този начин. Ходехме на бунгала, примерно, но не и на преходи. И така, в гимназията имах съученици, които ходеха редовно на преходи и покрай тях се запалих и аз. От тук нататък започвате вече да изследвате планините, да публикувате не само като книга Планините на България, но и в личния си сайт ivanpankev.com. Изключително много местенца, начини на маршрути, катерене. Разкажете ни сега, ако трябва да се обиколим тук региона на София, който и региона на Радио София, който включва и Своги, и Самоков, и Боровец. Разкажете ни за някоя по-малко позната планина или било, което обаче вие много обичате. По-малко позната, трудно да се каже. Около София като цяло са популярни нещата, но Искърското дефиле си е много красиво във всеки сезон. И там имам по-така закътани местенца. Поканете ни в тях, разкажете ни за тях. Ами, примерно, Бовския водопад. То е много, много красиво място. Или пък скалите на Тлакатник. Там е чудесно място за катерене, но и не само. Има ниши, пещери, какво друго. Но на мен любима планина в този регион ми е Рила. Тя ми е слабост, така. Не случайно и Иван Рилски е нарекал Великата Рилска пустиня. Добре, тогава да ни разведете и там. Само да ви кажа, че ние днес сме решили да посещаваме хижи и ще включим Георги Илиев хижар в хижа Вада, една от отправените точки за Седемте рилски езера малко по-късно. Така че, имате ли си любими хижи, като говорим за планини? Хижи, ако говорим в този регион, Вада ми е една от тях. Тя е доста приятно местенце. Конкретно за зимата не се стига относително лесно. Друга планина, друга хижа, която много ми е любима зимно време, е хижа Иван Вазов. Просто по обратната причина, че тя е доста сериозен прехода до там и общо взето зимата няма почти никой. Можеш да имаш само за себе си. Случило се да пристигнем след много тежък преход при лошо време и хижарят посреща ни мълчи 30 минути, въпреки че ние го заговаряме и после казва: абе, вие сте първите хора, които виждам от 2 седмици. Да, и той може би отвикнал да говори. Аз си спомням, когато се качихме на... Да, Тевното езеро. Стига да не сбъркам сега името, Мозговишката порта, но сериозно изкачване. И тази хижа изключително, аз изпълням не толкова самата нея, дори спането на палатки под връх Каменица и огромните звезди на нощното небе. Беше наистина опияняващо. Имате ли си любима хижа на Витоша, тъй като преди да отидем в Вада, ще се качим на хижа Септември? Тъй като напоследък там се пообновиха доста от хижите. Да, доста. Като цяло хижите в Витоша, с изключение на тези, които са напълно занемарени, са доста така добри, но това си има обяснение, има асфалтов път до повечето от тях. Аз лично на Витоша рядко оставам на хижа, бил съм няколко пъти на рожден ден там, в различни хижи, всичките съм доволен, но
близостта на Витоша, която ми позволява да си спа вкъщи, след това да стана достатъчно рано, за да съм на Черния връх за изгрева, някакси малко ме демотивира да спя на хижа. Хайде да останем тогава на върха с изгрева през очите на Иван Панкев. Този финал толкова много ми харесва, че го подарявам и като изображение, като гледка или като мечта на нашите слушатели. Иван Панкев, много ви благодаря.